Генералния консул на България в Одеса, господин Светослав Иванов, който също трябва да благодарим заедно с външните министри Иван Кон, сега Мария Габриел, за помощта при уреждането на преслите. Трябваш ми вярчни господин Светослава Иванов, генерален консул Республики България в Одеса, за те ще ви подкрепим и нас. Благодарности и за местната държавна. Местната и държавната управа на Одеса за оказаното съдействие. Присъствието на 125 годишната петя тук е знак в тези трудни времена и към града, за който също ще разказваме в нашите години. Надежно дячни и ниски глади, тому ще бъна притримуя и да помагаря на подвиде цей през цели. Сега позволете ми да дам думата на моя колега, генералния директор на Укринформ, Александър Харченко, за няколко мисли. Шановні друзі, колеги, пане Кириле, дякую за запрошення, за можливість бути разом з вами під час цієї непересічної події. Я бачу, як мінімум, кілька причин, щоб відкрити цей клуб, і жодної, щоб його не відкривати. Документи віщав ніякого причині, і ніколи ж відняв причині, щоб він був болен досі в прес-клуб, тобто нема ні той нам, як ти кажеш, чи не може бути? Перше, з самого початку російської агресії Одеса стала, по суті, прифронтовим містом. Отже, присутність тут в Одесі нашого друга і партнера Болгарського агентства має для нас особливе значення. Ви стали разом з нами пліч-о-пліч на інформаційному фронті. Тепер будемо разом працювати і в Одесі. Ми ще робочим займемо. Само минута преди чашата вино, за да те подпишем с Александър и глава на нашия дом. Сега програмата, която получаха вино, което беше споделено в началото. Вижте колко бързахме да.